цел генерал ли той или той? Мариане, сетни му ранка на четвърти, защото сега се трябва. То си по цел да е напъка. Кой бе? Мариане. Генерал бе, то е Алек, педал. Ма Той виж не е колко ганга бързо, бе. виж колко бързо напусна. Ганга е. Как ще е ганга? Не, сега напусна къде. А не бе. Къде е то бе? Саднах ми момчето, ама нема. А то с лазак къв е бе, брат? Пиче, бе, що? Не, аз знам. Какво ти става, бе, Василе? Тя ти гледам един клип. Гледай това споделен. Какво е? То си пише пич. Абе, Това е лазапа, бе. Лазап е.